Здравейте, приятели! Как сте? Добре дошли в моя YouTube канал. Днес в новият ми влог ще ви споделя как си кадря косата и какви продукти използвам, с какво я и кадря. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако не сте го направили. Hit the bell here down, subscribe to my YouTube channel, share, comment below and let's do it! И така, да започваме. Косата ми е почти изсъхнала, просто тук отдолу е влажна, леко влажна. Иначе и тук отгоре е изсъхнала и нарочно съм я оставила така, за да мога да ви покажа как си я правя с тази Hot Brush Volume на Remington, която е супер ефтина в Англия. Не знам колко съм си я купувала, за колко я купих. Ще разгледам, ще ви оставя коментар колко пари струва в момента, но мисля, че миналата година, когато я купих, беше 20 паунда или 15, нещо от този сорт, не съм сигурна. Но доста ефтин продукт, доста наистина ефтина и върши работа. Поне в момента се убедих. Тъй като, приятели, аз я използвам за... Това ще ми е третия път. Втория път ето така изглежда пресата, Hot Brush четката. Тя е за кадрене и за за волюм. За знае, имаме от миналата година тази преса и си спомням, че миналата година се опитах да си направя косата с нея и не успях, не можах да схвана как трябва да я завъртам и какво трябваше да правя. Много сложно ми беше нещо и просто я зарязах, просто я оставих и така. И така остана в шкафа до преди няколко дни, когато я намерих и реших, викам си, това е тук, това съм, просто буквално бях забрала и си викам, бе, дай да пробвам пак да видим какво ще се случи. Та, гледах горе-долу клипчета как хората я навиват, какво правят, аз не успях, доста скубена я беше, честно да ми призная. Доста заплитане я имаше и въобще почти бях пред реване, но не успях да се разрева. Бях силно момиче и успях, но още не владея тази техника. Така че сега ще видите и се надявам да не забия отново и да няма много заплитания. Но и да има... Няма да се откажа, ще ви покажа със сигурност крайния резултат и ще бъдете удивлени, защото с този ефтин продукт, с това нещо, наистина косата може да си я направите вау, точно след като сте били на фризьор и нали знаете с сешоара и щетката как ви завъртат отдолу краищата. Ето с такъв продукт вкъщи може да правите. В Англия, за съжаление, е доста скъпо тази процедура и няма да мога да я ползвам както съм я ползвала в България. Затова тук момичетата си купуват такива продукти като този и вкъщи самички. Ами да започвам да ви показвам. Сега съм говорила. Аз ще си всъщност дайте пак да среша косата, въпреки че не ми е заплетена. Аз вече съм го направила. Да, разделих косата на път, разделяме в момента и на две. Продуктите, които вече съм нанесла, забравих да обясня и да ви кажа, продуктите, които вече съм нанесла върху косата след като съм я измила, ето това олио, не знам дали се вижда, Марокко ойл и разбира се, ето тази Wonder Water съм нанесла върху косата си след като се измих, за да има блясък и да не я увреждаме, въпреки че пише, че тази Hot Brush Volume е с керамика и ще малко или много ще ви предпази косата, за да не я изгорим и да не я третираме толкова. Така че ви я препоръчвам, аз съм доволна, разбира се, сега като видите резултата може да кажете дали искате да я пробвате и за вас.
Разделям си косата. Ето така аз процедирам, като си я правя. Така, оставям този кичур ето тук отдолу и започвам да разделям този голям кичур на малки парченца. Малки пластове, защото за тази преса са ви нужни тънки, извинявайте, не малки, тънки пластове. И започвате ето така да сресвате. Вижте зъбците. Вижте зъбците колко са мънички. Не са теснички, но да, има и по-едри, има и по-големи. Така че аз какво правя? Сресвам. Извинявайте, ето. Почнах да се опърквам. Сресвам кичура и го свалям додолу. Така. И започвам да навивам. Трябваше навънка. Ах, не. Ето така навън, да. Или навътре. Как е? Както и да е. Разбрахте ме. Ето така, края го навивам. И навивам след това по целия кичур. Преса. Не е преса. Трябва да се науча. Hot brush. Четката. Изчаквате около 5 минути. Задържате ето така. Малко ми е кабела къс. И след това ето тук има един бутон, който аз натискам. За да може да освободите кичура от четката. И вуаля! Ето. Вуаля! И така, ето първият ни кичур стана. Успешно! Започваме с следващите. Аз ще разделя ето така. Не знам защо си гледам там. Просто ви, че в огледалото ми е тук, но ми е доста тесничко и някак си нямам място, тъй като кабела ми е къс. Не на тази страна, на отвънка. Забравям много често. И навивате. Хоп! И изчаквате. Into the club, don't you ever stop, rock your body, baby. Rock into the club, don't you ever stop.
приятели, ето, виждате тази част на косата, как стана. Преходно, нали? Аз мисля, че стана много добре. Продължаваме напред. Не съм се занимавала. Прибрала съм я в шкафа и там си я стоява цяла година. Даже наистина я бях забравила. Ето, виждате ли как се надига волюм, обема и започва косата ви да... Абе, стани много яко. Поне се надявам, ако до тогава не съм останала без един кичур. Колкото по-суха е косата, толкова повече минути трябва да оставите. Колкото е по-влажна, по-малко минути, по-бързо става, според мен. Но никога не, поне аз мога да ви препоръчам да не правите косата с тази четка на абсолютно мокра коса. Ето, виждате как се надига обема и кадрицата. Ето. Ето, виждате ли, приятели, как тази страна стана обем на косата? Аз, че си имам обем, имам си обем, това спор няма, не мога да ви лъжа, сами може да видите, но допълнително косата прави обем, пресата прави обем. Ето как изглежда нашата коса от тази страна и как е от тази страна. Разликата супер. Така, бързо да направим и другата страна. Едната страна е готова, започвам с другата страна. Разделих си косата. Сега ще разделя и този кичур. Пак повтарям. Съвет, който ми е към вас, е: трябва кичура да ви е тънък. Няма как да стане дебел кичур. Поне това от тази страна мазът трябва да е навън. Навън, ето така. Изпъвате кичура и навивате. Ето, готово. И чакаме. 5, 6, 7 минути. Съм много доволна. Понякога ефтините неща наистина вършат доста добра работа. И качествено. Както може да видите, сами и може да пробвате. Мисля, че е готово. Вуаля! Always, always, always.
което същия кичур го разплитам. И той стана. Най-после. Ей така, приятели, промених си позицията, за да ми е малко по-удобно от мое ляво, за да си направя косата по-бързо и по-лесно. И с това ще ви покажа. Този кичур ми е малко май голям за средствата и навивате. Тъй като кабела на предишната ми позиция, където бях първо, ми беше дълъг. Ми беше къс по-точно. И сега ми е малко по-добре, ми е по-удобно да направя от тази страна. Затова преместих ъгъла на камерата, за да видите как се случва. И с от другата страна. Честно казано, за времето, което правя косата, е относително, но горе-долу 30 минути, ако не, може би малко повече, зависи колко ви е дълга косата и колко гъста. Моята е доста гъста. Имам коса. Така че при мен е малко по-бавно стават нещата, за да приключа с косата си. Ето, виждате. Така. Моята коса е къдраво чуплива. При мен кадриците доста дълго се задържат, дори да не слагам лак. Както виждате, аз не съм сложила лак. И естествено, по-естествено стоят без лак. Или ако сложите малко, няма да е проблем, разбира се, но всеки който както предпочита. Затова аз гледам да не слагам. Така. Предпоследният ми кичур. Ако чувате звуци от бебе, това е синът ми, който е около мен.
току-що се събуди и слава Бога, аз почти съм готова и приключвам. Разбира се, че ще бутнем нещо. Но... всичко е точно. Така. Ето, приятели, това е последния кичур. Вау. Доста работа. Най-после. Последен кичур. Вуаля! Най-после сме готови. Приключихме. И така, ето. Това е резултата от нашата процедура с тази Hot Volume Brush Remington. Аз съм изключително доволна. Супер евтин продукт. И прави чудеса. Сега, аз какво правя за накрая? Слагам си олио, за да и сресвам кадриците с тъмно. Предпочитам да ги среща с ръцете, докато са влажни с ръцете. Вуаля! Готова! И така, приятели, това е завършеният ми вид с Volume Hot Brush, която е на Remington. Супер евтина, препоръчвам ви я, отново казвам. Аз съм супер доволна. Наистина това ми е за трети път да използвам пресата, затова виждате, че ми беше доста трудно. Заплитането в косата е съвсем нормално, тъй като тя е за къдрене, не е за изправяне. И дори да я срежем косата, просто понякога се заплита косата и трябва да я дръпне малко, за да може да изкараме кичура. Разбира се, внимавайте вкъщи как пробвате, за да не останете без коса, без кичури. Гледайте внимателно, пробвайте с малък кичур и след това вече като освоите тактиките, ще продължите напред, ще продължите за цялата коса и ще успеете, аз съм сигурна, няма невъзможни неща. Оставете ми коментар долу, дали ви харесва, какво мислите, бихте ли си купили тази Volume Hot Brush и всичко, което искате, може да ми споделите отдолу. Малки е при мене, може да му видите малко косата и до тук. Какво още? Ако не сте се абонирали за канала ми, направете го сега. Hit the bell down, please subscribe to my YouTube channel. И така ще подпомогнете за повече видеа и да можем да правя други видеа, разбира се.